Mercedes y Carras, karikatite, منة باسيا مجسمنيته Mercedes y Carras, y karikatite, y benmese bosya biznesmenite. Ta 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 ta. Era ta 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 ta. Era da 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 da. Era ta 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 ta. Era ta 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 ta. Era ta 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 ta. Era ta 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 ta. Ben се возят бизнесмените. Сега едно ще показвам за тебе. Милионерче от мен самусито. Айде яша. Милионерче е да Сега ключета почва. Лега, лега. Милионерче не се продигавай. Давай, давай, имаш пари. Давай, не се съжалявай, ти си паралия, не се подигравай. Хайде бе, отвърко, хайде бе, игранчо, хайде, раз, два, три, номер носи ти, 4, 5, 6, 7, имаш ти парички, даваш си на всички, имаш ти парички, даваш си на всички. Хей, е па! Раз,